Хо-хо-хо, мегало! Ивал вика на къде караш. Да, ако бех се въртели още едно кръгче в кръг там. С щипката или с това? Ох, не знам, чай да видим колко е голямо. Добре, Абе, то сак да го махнем и го тук. Да, не, той да го измием. Не искам да стъпваме. Гледай да не стъпиш върху шишетата само. Ще го щупи. Щупиш виното. Ти една бутилка вино вече разля. Ела! Ядене! От една седмица не сме яли. Бой го вика, ти си като това герба на американците, орела там. Не се възики. Как ги будеш? Тя е слезнала доста метри надолу. Не я виждам. Леко тоалетната само, да не ми съсипеш. Та неко цвята надолу. Да, много е. Мегало, бат! А? Мегало, дай, натискай. Не. Хлабав да е Ван, смисъл само не чупнах леко. Да. Спокойно, тя ще си напъне. Румпи с тая канджа е много интересен. Това не е някакъв дивак. Румпа ще ми свърши батериката, ако така Еми, какво да бавно направите? работиш. Да, е. После ще ти я включа тук, имам Само такова. сега ще ти влиза по плотката. Това го внимай да не опъне. О, Точно за това ти говоря. нищо, спокойно. Тя ви дай лодка. Да не дойде само да закачи на някой такова на бобката, знаеш. Кой е, Това са чудовищата. Аз предлагам и утре да останем. Гледай. Гледам. Тя е 10 метра 15 надолу, не се вижда ли? Дай зареждачката за батерия. Идват ли я? Да, бе, те Имат търнаха бинокъл. отдавна насам. Значи това са ти последните 10 метра. Чай. Да, и после имаш флуорокарбон. Не, ми там и 2-3 метра на друго цвят, дето съм резал от него. Какво бе, Да, да напред само ще тръгне надолу си. напред е лейца, да слезем от лодката ли? Стига си им кимал. Ети го флуорокарбон. Идвате долу. О, мегало. Добре. Мале. Може би да, ще бате. направим 10. Не, По- да, по- над 10, та 20 кила. Да, бе, 20. Да, бе, голема е, бе, нали я видех. Охо. О, то голем Човек, чук. Това е Голем. кула, бе. Не е кула, бе. Не е кула. Туна чиста обаче е много туна. голема. Почва да прави кръче. Само внимай да не настъпиш бутилката с вино, че тогава, Ивал, ето я. че залепнеш. Виждаме. Голема е, голема. Целият въбра е вътре, само ще кажа. Или си е ковнал отстрани. Не, те вътре. Чакай. Така се... Уха. Чакай, спокойно, само гледай да не умериш лодката. С щипката ли ти я вадили с това? През с щипката извадим по-безопасно е, може би. Мислиш ли? И по-малко кървище. Махни малко. Да, бе, ти си гледай рибата, не ме гледай мен. Тя изкара да вземе въздух. Не я пипи. Човек, Да свалих я надолу. Дръж с две ръце. Не, я напъвай. Толкова мога. Мой изкарам да вземе въздух, да. Фанам ли вокното? Не, стига Аз сте мога да напълня, абитуренски, аборигенски работа. Далски. Аборигенски му вика.
не е сигурна. А за опашката не може да гепи? Може, ама... Много рисково. Що? Опашката е като дръжка. А? Като дръжка опашка. Я фаните един за опашката. Що е? Защото е мазна, бе. А, добре. Ай само ядосваме така. Дай да изтървам ушим с канджата или еба майка. Еми, добре. Не е много хуманно. Това бе е хуманно. Макар че двете са заедно. Да си я фана аз освен. Чакай, И аз си я фани ти. Дай, ще бе, гледай ти си е фан. Не бе, не става за опашката. Якото е бариш по отдела. идва и енергия. Е, А сега ще еба майка. Не, брат, всички хуманни методи за хващане по дискавъри ги минах. И се оказват на финала каруцарската работа. Българи ще е. Стой, зой да правиш едно кръгче. Ето в нотата да не ти може. Много нежно посегна, бе. Това е на Румен Марков турът. Да не лети под лодката. Браво, Румен. Страшно. Не. Ема тя не ми е удобна така. Знам. Ето ти обратно, така ли искаш? Да? Да. Той Чакай да се кротне поне. Ево, Румба. Дръж, дръж, не мърдай. Бах ти, корморан. Сега водката ли ще е мушина? Аз не знам. Ще се откачи. Дай направо от това. Куката няма се откачи, ама. Да направим беля. Куката няма ли да се откачи? Куката няма се откачи, ама. Само гледай да не настъпиш виното. Дай на мене въйцата. Дай на мене въйцата. Пусни. Държиш ли? Държа. Дай ми я тук. Стой, снимаме. Стой. Се кача. Внимай канджата. Ево, Румба, и с една ръка. Ево, Румба. Ма не мога, няма къде да минем назад. Ево, готов си. Дръж така. Дай първо да я вържем. Чакай да сега ти направя някакви снимки.